Борците за сладурски белег, ваш ред е да си чупите крак. Да си щупите... Тоест, късмет. Вижте, ето ги трите малки понита. За изпълнение пред публика, готови. Чуйте сега. Нашата история ще я изпеем пред вас. Много силно! Ако си още малко пони и хълбукът ти чисте като сняг, си мислиш, че нов ден не ще изгрее, ако сладурският ти белег не се появи. Затова се борим ние трите. От нищичко не се боим. Опитваме отново и отново, Докато белегът се появи най-сетне. Ние сме борците за сладурски белег. Търсим неуморно своите дарби. И пред нищо няма да се спрем, докато сладурски белег не получим. казват, че се появява белегът сладурски, когато подходящият момент настъпи. Когато разбереш какво умееш и талантът ти се прояви. Ала уви, не е тъй лесно всичко. Ах, трудно е да чакаш и да чакаш. И за това талантите си пробваме, докато лицата ни не посинеят. Ние сме борците за сладурски белег. Търсим неуморно своите дарби. И пред нищо няма да се спрем, докато сладурски белег не получим.